Така съм Бори Дошматов. Не победен в своята кариера до момента. Не с това гледа статистиката, която е предложена. Така съм Бори Дошматов. Е на 29 години, в 159 см. Живее в Калифорния. Съединените американски щати. Рамон Никанор Кирога на 25 години от Мендоса, Аржентина, с 4 успеха на снятката си. Серия от 3 поредни успеха беше преди да дойде тук на Купа Странджа. Вчера получи леко нараняване на лявата си въжда, така че ще видим как ще се отрази това на днешното му представяне. Със сигурност ще се погрижим да бъде закърпан по добавъчно. Ще пази това ляво око, тази лява вижда. Това е едно от тежките препятствия, високите препятствия. Колкото повече се приближаваш към финала, към заключителния си сблъсък, толкова по-наранен си и лицето, и тялото ти. Да не забравим, че лицето е това, което виждаме. Нараняванията там са визуално изразени. Всичко, което се случва обаче с областта на стомаха, ребрата, слънчевия стълб, е невидимо за нас в този момент. Дефанзивна игра за момента от Хасан Бори Дошматов. Дясно прошава в главата на Дошматов. Зачерви се едната част от лицето на Хасан Бори Дошматов. Сега вече се остава силно тъжко на куша. И след предишния десен прав, виждаме как започва да се отваря аркадата на лявата вежда на Кирога. Нещо, за което говорих още преди старта, преди първия кол. Напористи от двамата, но това не винаги е достатъчно. Ето доказателство на казаното. Първи рунд за Хасан Бори Дошматов. По-чиста беше играта, по-пестелива. Намираше лицето на опонента си тогава, когато имаше нужда. Бастер разходва кожна е по-то усилие. Ще видите след малко десния прав, при който се отвори отново аркадата.
защото ще е лял, ще е след това. Тук я пренеса. Да, също след дясно куше, което наново отвори аркадата. Над лялото не стане в колона. Начало на втори рунд. Финал по тренера до 51 кг. Хасан Бой Досматов срещу Никанор Рамон Кирога. Време да се напаснат, те не се напаснат. И трябваше да ги предупреди вече. Това за Марка на здравствата ръка, не само че беше излишно от колега, а даде шанс на Гасматов, от който той се възползва да вкара дясно круше. Дясното круше и десна крак са точно двете неща, от които трябва да се притеснява Кирога. Много от тях. Сега е ляв прав на политичката на Кирога. Ако пуска много от тях, нещо чудно, кървеното на аркадата не само отново да е проблем за него, а дори да се стигне до прекратяване на мача за вина. Забави, забави движението вече Кирога. Падна през ръкавиците, но след това все пак достигна до пакистанеца. Едно отношение Кирога. Тясно отношение голата на Кирога, след това е ляв прав на Хасан Бой Досматов. 35 секунди. Мощно дясно отношение, точно от опота на Кирога. Започна да губи представа периодично Кирога, къде точно се върви на него ръкомик, но бързо се движи Хасан Бой Досматов. Въпреки това, 10 секунди преди края, смея да твърдя, че втория рунд беше по-добър за Кирога. Не че е пасирал повече по чисти удари, но беше по-добър от първия за него. Слушай се съдиите, че Хасан Бой Досматов продължава да води на срещите убедително. Разпилян и хаотичен е Кирога в намеренията си, в начин по който иска да достигне до съперника. Кирога от това попадение в бърдичката на Кирога, той дори вдигна ръка, сякаш поздравявайки съперника си за точния удар. За пореден път аркадата над лявата вежда на Никанор Рамон Кирога. Апаркът в главата на Кирога. Защита. Следете внимателно Хасан Бой Досматов. Защита, въртене на тялото, подходящия в правилния момент, контратака, излизане от един обощо. И пак, пак, пак. В същото време, какво виждаме от Никанор?
огромен обем от опитани удари, много ниска успеваемост при тяхното класиране. Огромна част от тях попадат в гарда, в ръкавиците на Душан Бой. Така съм мой дисмотър. И изразходване на статистическа енергия за много кратък период от време, което ще рече, че за всеки следващ рунд Кирога е все планиран. Не успява. Кирога просто изхвърля огромно количество въздух при издишването. Без въобще да достига до Хасан Бой Досматов. 30 секунди. Кирога отчаяни, последни финални действия от него. Ще се примирили най-после с кръвящата лява връжда. Ще се примирили най-после с поражението си от Кирога. Очакваме официалното решение. Съдийско решение 5 на 0 съдийски гласа. Победа за Хасан Бой Досматов срещу Никанор Рамон Кирога. Категория до 51 кг. Сега предстои да наблюдаваме сблъсък в категория до 54 кг. Първият от три поредни с българско участие. Ето и съперниците.